Ай, дърпай! Диконче! Димка! Аз то снимам, бе. Ма не се мърдаче. Полече! Оле-ле! Дай газ, Данче, газ! Ама, Иве, не се вършва много на мотор. Той сигурно за това ми вика, аз ще дърпа. Рокер, па назад на лава. Той е чакал да се събори. Едни последни топки. Оле-ле, Боже! Детенцето ми! Айде! Спасяваме жените! Атакуваха Данчо! Малко се не влага, няма да кажа. Айде, Александър, стига мокро. При обличани горе направо по дрехи, които ще пътуваш